Започвам деня си с това, че мама ме снима и прави видеа. Уморих се постоянно да давам поза за социалните мрежи. Майка ми не спира, от сутрин до вечер. Първо в TikTok, после в Instagram, после във Facebook, постоянно качва снимките. Нашият живот стана само социални мрежи и няма място, на което да не сме отишли, само за да направим снимка. Целта била нашите снимки и видеа да ги видят роднини, познати, съседи и най-важното враговете. Понякога си мисля, дали живеем, за да ни харесват хората, или живеем, за да бъдем щастливи. Векът е интернет век, векът е социални медии. Ако греша, моля, напишете в коментарите. Ако ви е харесало, не забравяйте да натиснете бутона «Харесвам».